можеш да живееш нов живот чрез вяра в Христос. Кръщавам те в името на Отца и Сина и Святия Дух. Той е пастор Иводор Ковачев, служи в Евангелско-протестантска църква, а те са лишени от свобода, но с него са получили шанс да преосмислят живота си и преди затвора, и зад решетките. Делничен ден в Софийски централен затвор. Басейн пълен с вода, библии и тиха музика. Това е началото на водното кръщение, през което след минути ще минат повярвалите лишени от свобода. Водното кръщение е акт на нашата вяра. Момчета, вие ще бъдете кръстени в името на Отца и Сина и Святия Дух. И това, което сега ще се случи, вие сте отговорни да го пазите и да е един отпечатък за една бъдеща промяна. Аз вярвам това. Слушал съм много работи в живота ми. Какво се случи в живота? Първо Господ ми е дал едно златно дете, където ми е 2 годинки. И се надявам да съм си по-скоро при тях. Това е, което мога да кажа, защото ми е тежко за тях и чакам пресрочно. Се надявам да се случи всичко, което трябва. Защото вярата в Христос има силата да променя. Защо си тук? За гръбеш. Всичко им гръбеш, завършихме. Съжалявам много. Тогава изпитваш ли огризение? Не чак толкова. Към сега, че съжалявам много, съжалявам вече. Знам какво сме завършили. Няма страшно. Вярваш ли, че Исус Христос мине напред? Вярваш ли, че Исус Христос е Божия син? Да. Вярваш ли, че умря на кръста и възкръсна за тебе? Да. Кръщавам те в името на Отца и Сина и Святия Дух. Кръщавам те в името на Отца и Сина и Святия Дух. Кръщавам те в името на Отца и Сина и Святия Дух. Браво. Браво, Любо. Как си сега? Как се почувства след кръщение? Много по-добре. Какво усещането? Обясни ми. Много голямо. По-голяма вяра в Божието Слово. Много по-добре. Когато вземате от хляба, да имате съзнанието, че сте едно с Христос. И когато пиете от виното, което е преобраз на Неговата кръв, да знаете, че сте едно и сте умити в Неговата кръв. Така че нека да пием и да си спомним за кръста и за Неговото пришествие. Преди малко бяхме свидетели, според мен, на нещо грандиозно, в смисъл грандиозно като акт на посвещение. Аз също съм благодарен на администрацията на затвора. Те дават изключително важен принос към цялостната работа в този затвор. Какво се случва с тези хора преди да дойдат тук и да приемат кръщението? Какъв път изминават? Аз съм свидетел в много от случаите в, нали, като сълзи в очите им или откровение и разбиране в сърцето им, което се изразява в цялата им физиономия. Определено това е нещо, което ме разчувства и мене, защото мъж да плаче и особено мъж, който в повече случаи живота го е направил корав по сърце, показва, че в него има някакъв процес, който процес би довел и завел човека само към добро. След като излязат на свобода, покръстените продължават да се срещат с пастор Иводор Ковачев, за да има смисъл от ден като този.